Дами и господа, вярата е нещо много лично. Но една от основните роли на вярата е да сплотява. Преди раждането на нашия Спасител, християнството е първата, която отваря своите универсални ценности и послания към всички хора по света. Затова и се разпространяват толкова бързо из посоките на земното кълбо за правилния път. Често изобразявани като спици на колело, те много приличат на 10 Божи заповеди за юдеите и християните. Но не това е причината толкова бързо милиони хора по планетата да отворят сърцата си за учението на Исус. А по-скоро са универсални, човешки послания, които осмислят болката, надеждата, любовта, страданието, съвестта, справедливостта, ако щете и правото и законите. Само когато знаеш кое е правилно и кое не е, можеш да живееш с усещането, че си защитен. Чували сте многократно, по Бога е леко. Колкото повече хора около те приемат тези норми на мислене и поведение, толкова по-здраво е едно общество. Вярата поддържа реда и усмирява алчността. Защото във всяко друго отношение всеки от нас има различна нагласа към живота. Ние не виждаме света по еднакъв начин. Имаме различно мнение. Нормално. Ние сме доста различни. Но вярата ни прави едно цяло в нашето толкова цветно многообразие. И обратното. Там, където вярата е слаба, се увеличава броя на развалените хора, които сключват съюз с тъмнината. Пороците се превръщат в норма, а стремежът към материалното – правило. Тези общества пропадат в спиралата на недоверието към себе си, а и към другите и в плен на страха, че винаги някой иска да ти навреди. Тогава си мислиш, че всеки грях е простен, а непознатият не ти е ближен, а съперник. В тези общества отношенията между хората са груби, думите режат като мечове и уважението към правото на другия е рядкост. Стоян Михайловски казва, че ние, обществата и българите съответно, имаме да живеем още милиони години. Не се съмняваме в това. Наситено, казва Михайловски, да се лута от вълнения в вълнения, от тревоги в тревоги, човечеството ще разбере, че само доктрината на любовта, възвестена от Бог, може да оздрави във всяко общество траен ред и блага хармония, но този час още не е отдален. Затова е нужна и вярата, за да направим така, че да се приближим максимално към този час. Честито Възкресение Христово! От сърце ви желая това, което желая и на себе си. Повече светлина.